аз съм Shark X, мене F1 Sprint и както виждате днес играме GTA 5 Online Sticky Bombs Bikes, това е нещо ново. Значи започваме с мотори и има стики бомби из картата и ще хвърляме, нали, с тях няма да има снайперисти, няма да има нищо такова. Просто стики бомби с байкове. И така, значи аз и Сприта сме в отбор срещу... Добър вечер. Ама те са човек повече, 10 бона, 20 так, ще губим много готино, крадеца не от нашия отбор, но все тая. Ей, са крадеца вече. Значи трябва да се стегнем. Хора, също така не забравяйте, че тази вечер от 19:00 или 7 часа вечерта ще стримвам, Спринта ще дойде за GTA. Така, ето ги моторчетата. Давай сега. Аз горе-долу видях къде се намира. Ние имаме стики бомбс, бе. Директно имаме. Ние имаме. Добре. Значи пред... Елада... Не. Дай да не седиме заедно, че... Добре. Аз ще ги заобиколям, а те на някаква рампа ли са или нещо такова? Нямам идея. Чакай малко. Тук вече ме е страх, човек, че си така. Все пак крадеца е тук. Ма какво и те ли имат стики бомби? Майко! Ма и те имат стики бомби. Еми да, бе! Не! Това е забавно. Бате, не знам къде карам! Среден пръст вече хвърлям средни пръстове! Help me sprint! Sprint! Спринтият! Човек, раздавам средни пръстове вече. В движение моля да взема бомбата. Не виждам. Оле мале! Глудница! Глудница, псета ме гонат! Рън! Чакай, аз в момента се опитвам да взема. Не мога да взема. Оле леле, мале да ми свършат по-бързо. Къде? Мале, аз как карам, аз съм полудял. Не! Къш! О! Разкарай се от мене! Кой е мотора? Не ми е хвърли. Аз ти казвам сега, ако успееш, няма да успееш. Човек! Ма те си взимат бомби вече. Сега и аз си взема. Взимай. Шикам за Къде? бомби, шикам за бомби. Не мога да взема, крадеца вече е взел. Човек, това се... Ти мога да вземаш бомби? Това се... Мога, обаче трябва да сляза. Така не мога. Това се превръща в игра на котка и мишка. Виждаш ми тялото. Не знам къде сме, чакай малко. И така, дами и господа, виждаме репортаж на Shark X. Той бяга с лудо моторче, сино моторче, само че той е с пистов мотор. Опа, крадеца се самоуби. Внимай, моето момче. Съжалявам, крадеца, той рунд не успя да бомбардира всички, но така Shark X стана срещу двама. Диме Криси и ГГ, геймър ГГ. В момента Shark X е нещо напечено състояние, може да се босне, може да се босне, да, може да се босне, възможно да се босне, възможно. Опа, защо мяташ бомби, бе? Аз не мятам, чакай, опитвам се да ги измамя. Така, забавете се, бе! Съм да взема бомби, бе! Абе да преди Дрин, ама не мога това дрин, не помага! Трябва да ми изхъбят бомбите някакво. Или почва да беше, къде беше до сега? Баде съм, убийте се, бе, моля ви се, бе! Аре, бе, мрете, бе. Диди, виж, Васе има някакво животно. 120 лева. Ама човек! Аз? Какво пише то? Цъкнете хик за бус. Да, бе, знам, бе, ама... Действа ли? Не, бе, това е като се наклониш така надолу. Ама аз това не го ползвам. По-добре назадна, според мене. Да. Чай, сега ще опитам да ги измамя някой. О, лелеле! Ох, тук е края на летището, бе, какво ще мама аз? Себе ще си измама. Ето го, той отскочи, добре! Не, брат! Добре! Така! Измами ги! Аймо аз. Чай. Вярвам в тебе. Не, защо от тази страна слезе, бе? Бързо! Али? Човек! Защо? Майка му дери! Това беше толкова близо! Хора, започваме с вторият раунд. Значи, първата игра беше много напечена, за жалост я сгубихме, спринтака умря бързо, не знам какво направи. Ама, все пак успях да се съпротивля по някакъв... Виж пачоти, човек. Сега кажи, не те ли кефат моите пачоти? Бате, ние сме трима, добре, най-накрая станахме равностойни. Бе. Мале! Добре, дай. Дай му! Браво, бе! Ама... нашия умря. Брат, останахме пак двама на трима.
Двама на трима ли? Дали ако го бутна с мотор, че няма да взема нещо. Оооо! Виж го е! В момент час как... спринтът ти май умря. Не съм бе, не съм. Айде! Ау! Тимворк! Тимворк, бич! Тимворк! Така се прави, така се прави. Хора, до сега само веднъж умрях. Първият път можех да го направя, но много се изложих. Какво да се прави? Сега резултатът обаче е 1-1. 1-1 и в момента е доста напредната ситуация, дами и господа. Те са човек повече отново. Опа! Нещо. Това мене не ме плаши. Ики кака! Ние не трябва да се плашим. Ние, разбираш ли, че ние трябва да ги изребим. Смело сърце. Ооо! Браво е, Спринтакис! Така, изнасяме ги! Всички! Айде, долу! Това беше бързо. Хе-хе-хе, влизаме в серия. Време е да ги размазваме. Време е да обръщаме. Колко станахме сега? Старахме. Виж към писта, зарив 10 така. 2-1 за нас. Аз ще му напиша Hello 10 така. Хора, съдбата ни се усмихва, но да видиме, ще успеем ли да победиме. Стана 2-1 за нас, при това, че сме с човек по-малко, успяхме да ги смажеме предния раунд Или ще направо. загубим пари. Или ще загубим, или ще печелим. Печелиме ние. Трин, македонско девойче. Така. Китка шаре. Тия се разделят. Ще правят някаква тактика май. Дай да напълнем на две бомби, бе. Аз тук си скабих бомбата. Къде бе, моето момче, къде бе? Как така? Аз не прецених къде беше. Леле, нашия се самоуби. Ах. Какво? Той не умря. Оу! Това заболя. Видя ли как ви се бори, бе? Чакай малко. Мотора ми бързо. Бързо. Да му се не види. Да му се не види точно там. Не! За малко. Това много лесно е. Брат, аз не останах с бомби почти. Аз имам 5 бомби. Да, на мен ми свършиха. Прекрасно. Майко! Как се забият тук, ева? Аз забравих къде ми беше бомбата. Давай, бе! Уф, това на косъм, бе. Крадец, какво правиш, майна? Добре, аз си взех бомби. Това беше на косъм. И колко останаме? Пак и двамата. Мале, какво стана, бе? Какво стана? Ау! Криска! Sorry, my friend. Кръка ме сърби обаче. Хайде, бе! Не го ли се бори, бе? Ой, май ми спука гума. Спука да ме е гума, бат! Брат, спука да ме е гума! Брат, аз това го разбих. Не знам. Аз съм със среден пръст отново обаче. Остана само крадеца. Добре. Ти си спука на гума, ходи си смени. Чакай. Разсевай го. Разсевай го. Чакай, ще правя дрифчета. Трин. Бързо. Але, спука на гума, човек. Бързо, ама спокойно. Така. Какъв... Крадец. Спипан си. Значи дай. Остави го, ти си смени моторчето, аз ще взема с него. Да се надяваме, че ще се справиме. Знаме, че той е доста опитен, така че няма да бъде много лесно, но... Айде, аз ще... Я го накара да идва нагоре, аз идвам към него. И му мятам и двамата бомби. Чакай, той тук се загражда някакво. Така ли ще правиш, моето момче? Няма да живее дълго. Така ли ще правим, а? Where are you? What the fuck? Лео! И двамата! Боли на земята! Това беше велико! Трицепс! Хора, 3-1 за нас и... Обръщаме ги, бе! Да, както ни поведоха, така и сега ги размазваме, само че да не се обърнат нещата, че тук всичко е до късмет до някъде.
Но водиме доста така, че според мен не би трябвало да ги победиме. Мисля, че сме с човек по-малко. Преди видяхте какво стана. И двамата умряхме, но шанс просто. Но този път съдбата реши да се обърне към нас двамата. Специално. За отбора. Спешъл. За отбора. И явно моите пачоти до някъде си видях, до някъде такова. Си казаха тайната. И благодарение на моите пачоти виждате, че аз и Шаро Хекс успяхме да изземем. Браво бе, Спринтакис! Оф направо. Човек, това мина много близо, но не успях. Как сега се забия? Просто не успях. 3-2 ли сме? Ами... В момента сме 3 на 3. Вай, помниш като почнахме да играем? Во! Той е наслагал мини! Помниш като почнахме да играем? GTA? Бяхме и двамата 30 лева, пак сега почти стотака гоня. Аз гоня тоя, приятел. Уби го! Чакай. Заложи в мини. Станка... Среден пръст имам в момента, бе. Където и? Така, бързо, добре. Крадец! Фак, бе! Дрин! Започваме, хора! Трябваше да го направя. Шести раунд. Шанс просто загубихме предния. Трябва да го спечелиме тоя, давай! Стигни си задника и напъни леко. Да накачали на мотора бомби и като се доближи до него да... Не, без камикадзата, плиз. Да... Ама те имат числено превъзходство, това не е никак честно. That's fair! Please. Да експлодирам. Ако ги бях оцели, what the fuck? Брат, не! Мале, аз не знам какво става, бе. Мале, останах с 3 бомби. Останахме аз и ти. Това не е никак хубаво. Въобще даже не е хубаво. Добре. Един изчезна. Обаче аз останах среден пръст. Крадец! Браво, че не гръмна на време. Човек, помогли ми, трябва да си взема станах среден пръст. И аз останах си среден! Кобре! Омага! Але, гонят ма. Това не е никак хубаво. Въобще. Защо няма на някакви скрити места бомби, бе? Крадеца! Бързо. Айде, бе. Да, ама те могат да се скрият някъде, все пак са 3. Това е много кофти. Това е много кофти. Къде изчезна бомбата, бе? What? Изчезна от карта. Не знам какво стана. Аре! Добре. Колко човека останаха? Двама? Давай, аз си взех бомби. Давай. Давай спринта, правим ги. Спринт! Пауър! Остана със среден пръст. Пак ли, бе? Пази ма. Да. Той май тук остана със среден. Oh shit! Къде мяташ бомби, бе? Крадец. Само крадеца остана. Да, замайвай го нещо. Това правя. Той ще направи дрин. Човек, размина му се много близо. Леле, мали се премажа, ще се премажа. Бързо, аз взимам бомби. Качвам се. Така, имаме и двамата. Добре, трябва да го направим. Давай, спринте. Аз нямам бомби. Вземи си, бе. Чакай, не му се връзвай, той сега реди бомби там някъде. Внимавай. Той чака само момент. Освен, знаеш какво да направим? Какво? Да се Ма защо неговите не свършват, бе, човек? Свършват. Те май са свършили всъщност.
Няма идея, просто той се опитва да ни замае. Охо, той май е наредил там на това на входа. Стой, не му се връзвай, не отивай нататъка. Достатъчно умен. Знае какво прави. Чай, аз сложих така бомбички. Не, човек, айде бе! Ти сложи там, ама мене ме гръмна. Стара най-лошото. Както водехме, така и вече не водиме. 7-ми раунд. И всичко се решава сега. Дали ще има рип 10 000 или ще има... Да им прибираме парите, всичко зависи сега от този раунд. Чакай, това ли е решаващия раунд? Да, 7-я. Все още сме с човек по-малко. Нашият не съм видял да направи нещо особено. Нов шанс просто. Че няма край това съседание, бе, бале. Значи това стана наистина готино, наистина и трудно. Крадеце, крадеце. Ева, маме. Добре, нашия най-накрая направи нещо. Майко! Убили са, убили са. Кажи ми, крадеца умря ли? О, умря! И остана само един от техните. И това е раунд матч уинър! Yes! О, yes! Душата ми! Кеф! 10 бона! Yes! Лоу! Ранка, бич! 84-ти! Така. Останах последният оцелял, но... се тая! Сега да видим и класирането. Така. Наистина беше доста труден матч. Много напечено при това, че бяхме през цялото време с човек по-малко. Аз съм направил 10 кила. И GG my friends. Хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви харесва. Ако така харесате го, също така не забравяйте, че линка на Крис към канала ще бъде в описанието. Може да отидете и да гледате и неговия клип, да видите от неговата гледна точка. Това беше всичко от нас и бай-бай! Bitch, I wanna party like Chris Farley. Hola gente, ¿qué tal? ¿Cómo están? Yo soy Diego y esta vez estamos en un nuevo mod menú sin PF3 Pirata. Y es un video el cual ya mucha gente me estaba pidiendo que hiciera un video actualizado y por eso se los traigo. Y bueno chicos, para este video lo que tenemos que hacer es irnos a la descripción, donde vamos a tener lo que viene a ser dos links para instalar este mod menú, ¿vale? Bluff y Blef. Esto lo tenemos que descargar, depende de la región que deseamos. Apenas lo tengamos descargado, nos vamos a ver que nos va a dejar un archivo, le vamos a dar doble clic y apenas que estemos en lo que viene a ser el archivo, vamos a ver que nos va a decir que queremos ejecutarlo y eso, y simplemente tenemos que darle así a todo, ¿vale? Y vamos a ver que se va a empezar a descargar una carpeta, ¿ok? Apenas se haya terminado de descargar, vamos a ver que nos va a dejar una carpeta con el nombre de PS3, y esta carpeta con el nombre de PS3 la tenemos que pasar a un USB que esté en FAT32, ¿vale? Si no sabes cómo pasar la FAT32, simplemente busca un tutorial que es muy sencillo hacerlo, ¿ok? Entonces simplemente, como dije, nos va a dejar una carpeta Play 3 y esta carpeta la tenemos que pasar a la USB, ¿vale? Vamos a ver que se va a demorar un tiempo en pasar a la USB, unos 20-30 minutos, ya que es un archivo un poco pesado, ¿vale? Cabe destacar que el de Bluff es más pesado que el de Bled, si no estoy mal, ¿vale? Entonces simplemente apenas se termine de copiar lo que viene a ser el archivo a la USB, lo que tenemos que hacer es conectar la USB a nuestro PlayStation 3, ¿vale? Entonces simplemente aquí mi amigo Roberto lo que hace es un corte y se va a la Play 3, ¿vale? Pero si estamos aquí en la Play 3, lo que tenemos que hacer es irnos a ajustes, y apenas estemos aquí en ajustes, tenemos que irnos en ajustes del sistema. Y bueno, apenas estemos en ajustes del sistema, lo que tenemos que hacer es irnos a lo que viene a ser herramientas de copia de seguridad, y apenas estemos aquí, lo que tenemos que hacer es darle a restaurar, ¿vale? Apenas le demos a restaurar, vamos a ver que nos va a aparecer la memoria USB que habíamos colocado en la Play 3, en la que tenemos el mod menú, le damos a aceptar y nos va a aparecer el contenido que tenemos en la memoria. Como pueden ver ahí dice Bluff GTAB, ¿vale? Esto es porque Roberto es de América, ¿vale? Si ustedes son de Europa o sea España, tienen que descargarse el Blef, y si ustedes son de América, de estos países, pues se tienen que descargar lo que viene a ser el Bluff, ¿ok? Le vamos a dar a formatear y vamos a ver que se va a empezar a formatear lo que viene a ser el sistema. Recordar que apenas formateemos se nos va a borrar todos los juegos digitales que tengamos, ¿ok? Entonces vamos a ver que apenas se termine lo que viene a ser la restauración, se nos va a apagar la Play y se nos va a volver a empezar a descargar, o básicamente a cargar otro archivo, ¿vale? Que viene a ser que está restaurando lo que viene a ser el PlayStation, ¿ok? Apenas se termine de restaurar, vamos a ver que se va a parar por segunda vez nuestra PlayStation, y esto ya quiere decir que nos habrá funcionado a la perfección, ¿ok? Aquí simplemente tenemos que darle a aceptar a lo que viene a ser este mensaje que nos aparece, y apenas se termine de cargar,
vamos a ver que se va a volver a apagar por tercera vez la Play. Y esto quiere decir que el truco habrá sido, bueno, mejor dicho, que este mod menú ya estará en nuestra PlayStation 3, ¿vale? Vamos a ver que nos va a decir que se han creado 3 usuarios. Estos 3 usuarios no los podemos tocar, mover absolutamente nada, no podemos hacer nada con sus usuarios. Simplemente nos tenemos que meter a nuestro usuario normal, común y corriente que siempre usamos. Y después lo que tenemos que hacer es simplemente irnos a lo que viene a ser donde tenemos los juegos. Y vamos a ver que nos va a aparecer lo que viene a ser archivos dañados, ¿vale? Y lo que tenemos que hacer es borrar esta carpeta de archivos dañados. Y lo que tenemos que hacer es iniciar nuestro Grand Theft Auto, ¿vale? Pero también les quería decir que para los que no quieren hacer el prólogo ni nada de esto, les voy a enseñar algo para que no tengan que hacerlo, ¿ok? Y bueno, chicos, lo que voy a hacer es enseñarles a cómo tener los datos del juego al 100% sin tener que pasarse el modo campaña, ¿ok? O sea, sin tener que hacerse el prólogo ni nada. Esto lo vamos a hacer mediante el Sabedata, ¿ok? El cual básicamente vienen a ser los archivos del juego, el cual una persona los publicó a todo el mundo para que simplemente puedan tener el juego al máximo, ¿ok? Entonces en la descripción lo que voy a hacer es dejarles el Sabedata, lo van a tener que descargar. Y apenas lo descarguemos, lo que tenemos que hacer es crear una nueva carpeta que se llame PF3 y ahí tenemos que meter el archivo del Sabedata, ¿vale? Entonces, como anteriormente también teníamos la otra carpeta PF3 donde estaba dentro del mod menú, pues a esta carpeta le tenemos que cambiar el nombre de PF3, de PF3 lo tenemos que cambiar a cualquier otro nombre y tenemos que volver a meter la carpeta donde tenemos el Sabedata con el nombre de PF3, ¿vale? No sé si me he entendido bien, pero si no lo he entendido me lo puedes dejar en los comentarios y te voy a resolver esta duda, ¿vale? Entonces simplemente apenas que hemos hecho esto, lo que tenemos que hacer es pasar lo que viene a ser la USB de nuevo, la tenemos que colocar en nuestra PlayStation 3 y apenas la coloquemos lo que tenemos que hacer es unas herramientas de datos guardados. Tenemos el dispositivo USB y vemos que adentro nos va a aparecer lo que viene a ser unos archivos de Grand Theft Auto y lo que tenemos que hacer es darle a lo que viene a ser X, ¿vale? Y se va a empezar a descargar este archivo, ¿ok? Y automáticamente lo vamos a tener en lo que viene a ser la PS3 y ya no vamos a tener que pasarnos el modo prólogo ni nada, no tenemos que pasar el modo campaña porque ya lo vamos a tener al máximo, ¿ok? Entonces chicos, sin este paso lo que viene a ser del Sabedata no me he explicado bien, me lo puedes dejar en los comentarios para explicarlo bien, ya que es un paso un poquito complicado por lo que ya teníamos una carpeta PF3 y que dentro de esa carpeta ya estaba lo que viene a ser el mod menú, ¿vale? Pero es fácilmente, simplemente lo que tenemos que hacer es la carpeta donde teníamos el mod menú la podemos borrar o lo sacamos del USB y metemos otra carpeta que se llame PF3 y adentro de esa carpeta metemos el Sabedata, ¿ok? Entonces ya después nos va a empezar a instalar lo que viene a ser el Grand Theft Auto y apenas se termine de cargar vamos a ver que ya vamos a ver el modo campaña totalmente pasado y nos va a dejar darle a jugar a online, ¿vale? Y el truco lo vamos a tener totalmente hecho, ¿ok? Ya que simplemente le damos a jugar online y vamos a ver que apenas estemos en el modo online ya vamos a tener lo que viene a ser el mod menú, ¿vale? También en los comentarios de este video lo que voy a hacer es colocarte lo que viene a ser las palancas o los botones que tienes que presionar para poder abrir lo que viene a ser el mod menú, ¿ok? Si podemos llegar a la gran cantidad de los 500 likes estaría muy agradecido, ¿ok? Como dije, cualquier duda que tengas, así sea mínima, algo que no hayas entendido, me lo dejas en los comentarios para resolverte cualquier duda que tengas, ya que es un video al cual me gusta que tenga mucho apoyo, así que como dije, 500 likes estaría muy agradecido. Y también les quería decir eso, pues que cualquier duda que tengan, así sea mínima, me la pueden dejar en los comentarios y te la voy a resolver, o incluso si hay un suscriptor que sabe del tema también te lo puede responder, así que no es ninguna pérdida que comentes tu error o la duda que tengas en los comentarios, ¿ok? Entonces yo espero que puedas dejarme un like, suscribirte para más contenido diario de GTA 5 Online y no sin más esperar, yo me despido y nos estamos viendo en el próximo videito. Chao, chao. И какво става, хора, са никой? Тук да се шадваш пикера, как стек спарял писи, тук долар же спарял, туди. Най-бързото интро на света. Това е състезание. Това човек е с 3 чекпоинта някъде и само да ти кажа, но... Торно ли коя кола? Давай, взимай си за Торонто, аз взех Т20-ката. Човек... Взими много също, Ари! Не може, вече съм давал. Ти, да. Човек, само така, това ще бъде някакво Close Impossible, понеже... сега ще виж какво е. Мале ще си умреме на мъка, не знам как ще го минеме. Давай, реди. Не дадах, континю. Дяда си заложа на мене си. Давай са. И аз съм 200. Започвай, моя как гледа, само сигурно ще убие. Как сега? Ръм. Сега Ром вика,
Какво да правя се? Надявам се да вземем по Къде ме сложи у мене, бе? Сега няма да та пусна, гледай сега кой стане. О, не минай отляво, не минай отляво. Ела тук, Таври, ела. О, така се заби. Няма да мириш. Ама, окей, Да пак паднах веднага. Аз се заслоним, А това наши колко е нагоре? Това е само нагоре, така трябва да се въртиме. Ама ти лута си, дай да го махаме той веднага. Той е бати, чай да я седем сигурно няма стане. Си избрал, какво е тая трудност? 30 000 пъти или кой ти? Да. Ти се ебаваш, не. Взех го! Да. Взех го, човек! Не може, това е много трудно, аз даже не виждам къде е пътя. Аз съм надолу, стига, бе! Що? Човек, като се качиш, трябва да го сидиш надолу. Като... Първо ти ли ко? Опа. Чай са, аз слизам по дебилния начин. Паднах тука. Падам! Дали. Пази се! Що е, къде е? О, типа! Криви са! Ето те я виждам та. Значи те от той лявото рампа трябва. Лап! Не. Така. Мале, сега ако падам по средата, направо ще откача. Аз пак долу додах. Добре. Категорично още една секунда го прави, го махане. Чакай, аз сега финиширам. Да, опа! Какво стана? Ще ми за прозореца. Как го... Финиш лайн! И добре, хора, започваме второто състезание, което ще бъде Lemon Motocross. Направи първо лице? Да. Ще бъде с First Person Motocross, е както се разбива от заглавието. Разбил. Да си вземе крос мотор, защото Илията... Не. Кой е мотор? Енду... Айде писта, как хочеш кажа да е някаква троланица да е. Кой е батито? Чай да го иде тук. А ти искаш такова? Така да е. Кой е бати? Кой от двете? 801, то 2 ли има? Да, бе, едното е с две ерта накрая. 2R тогава. Добре, давай. Така. Давай, confirm, continue, ready, давай. Мислиш, че кажеш към шот. Чакай да заложа, чакай. Не Да. мога. Аз си залагам на мене статак. Почваме, хора. Ще бъде бруталния фейл. Човека пише, що ме кикваш там нещо. Защото снимаме в момента и само ние двамата трябва да сме. Да. Друг път ще правим такова с други хора. О, виж го то направо такова отсечка магистралата. Леле, аз се родих, чата видя тия. Буст! О, и аз вина го взем. Чао! Ти дигна, бахта. Напърво, чай, нагоре, нагоре трябва. Мале, той е супер гадното на First Person. Виж цяло, те си едно в реална живота. Мале! На първо лице и Къде бе? Къде на тука бе? Мале! Наистина, по тебе са повори по камера. Какво е това? Това е тук на 90 градуса, бе, как го изкачваме по дяволите. О, те яко. Дама ти по-нагоре, леле, ята видя. Чай, не мога да видя. Мале! Това е. Как? Това е някой принцип, нереално пък се изкачва. Да бе, гледай какво е бе? Аз съм виждал съм има мотори, които го изкачват такива БР, някакви обаче с голяма засилка, не тъй бавно. Да бе, ние тука с едно, тука тръгваме. Да. От тук тръсяща блъсна ела така. Не. Яко от първо лице, много яко. Ох, ама едно и е гадно. Сони, леле, това представи си около срив на първо лице, леле, чай сега. Мале, аз ще се глътна тука бе. О, не. Не. Ох. Чекпоинта пропусна го. Мале! Какъв е това мотокрос тука? Това си е чиста лудост. Това яко е, чай. Добре, смятай ти да го караш това в момента, човек. Чакваш, ко? Аз тука ще припадна от страга, какви са тия тука на... Да го караш. Да бе. Теле, смятай. Изръчите на кариера. Аз трябва да гледам карта, за да... Ох. Що не можеш чакаш, чай малко. Мале, аз не виждам какво прави човек ти буквално. То трябва и на стриму и сам такова се играе. Това е супер яко, леле. Мале, изпуснах първото, хванах второто и се разбих. Да, например представи си някакви нали правят стрим, някой примерно събравят 3-4 човека или повече. Някой си с около срив, такой си ще избухват. Мале, да, това ще бъде много готино. До сега някой е правил с около срив, такова стримове. Тя сега. Ох. Как лети леле на 60 FPS, буба. Ое, в камъните. Мале, начупих си всичко. Начупих си. Черния дром, да. Тъй ли казвам? Точно черния дром, да. Да, радиото ми било включено, чай сега. Готов съм. Ти що не ме чакаш, къде си те вас? Аз съм малко пред тебе, малко, не съм много. Да, аз даже не те виждам. Ти си много натам, бе. Как вас те виждам, бе? Да, ама ти си много натам. Друм. Трябва Мале! на писта ще е супер брутално, на писта трябва да те сгаври аз. Чай, тук се катериме са по някакви стълби. Уау, завой. По стълбите аз ще трябва по рампата и да се разбие. Уау, не. Мале! Връщаме се на пистата. Не по стълбите пред САЩ. Сега значи, що ми кажа, че не трябва да се насилям по тия стълби, бе? Не знам, и аз се засилих там малко.
Чак по рампата или по кое трябва? По този Да, мале, аз се прехвърлих в другата част. Теля, Мале, паднах. другото част. Ма ти си пак си много напред, косо. О, не, аз съм в другата част. Аз съм на конюшните, така на... Нимай да не се свърши, аз си свърих като тулуп. Ото има, да, защото тя тая Ох. писа става за едни такива мотори, какви бя... Мотокрос, например. Нещо по-различно беше. А ние тука бах ти трола. Ау, къде влязах аз? Ай, не го взех. Влязах по средата, където съм... Давай, и аз така ли? Ясно ли? Давай. Ох, ударихте в дърво. Добре. Ох, Колко остава до края? Я да видим. на мен ми остават 2. Аз ще изчакам. Аз съм пред него вече. Да. Аз ти казах, че си много натам. Воу. Не. Давай. Ррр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 . Аз те виждам и подтеглям хора. Първа позиция. Да, Брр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 рrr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 r
Шпек, тук с Nick Games BG играме микрокарт. Да, ма нищо, че не сме приключили ония клип още. Приключи го. Така. Микрокарт. Играем картинг с малки колички. Да ми сега ще стане. Земно се сте. Направихме го на две обиколки, защото е къса едната обиколка. Аз се направя розово. Първо лице ли? Аз тя само тая кола. Що ми въздуха колата ми кажи само. Не знам, аз се чурам. Just hand. Аз ще заложа, защото всички други ги спечелих. Остави това да загубиш, ще бъде фейл. Да, аз искам контину, къде ми е залагането? Чата видя тебе. Уп. Ти приличаш на мене, виж ма бе! Ти приличаш на мене бе! Да, само да ти имаше бак ти брадата, аз нямам един косъм. Ама ти по същата прическа, туито някакво подобно, гледай лицето също някакво. Само твоя цвят на косата е по-различен. И Да, ма, че... what the fuck? И че моите очила струват 10 000, а твоите са от зънчо. Ай, шита! Аз мога, тихо! Ей! Че аз имам златен часовник за 10 000, ти като гледам... И вижте, служението на героите е едно и също, вярно? Да, някой ми... Сигурно бащите и майките са ни еднакви тука. Не знаеш как се настроя от началото. Не знам. Аз май не го локнах на фърст. Не, тогава връщаме, ако не си направи. Чай бе, ще го направиш тогава на фърст. Добре, на първо и на първо. Защото забравих да хвана буса заради тебе! Какво стана? Мале! Бокса! Как се преобърна той? Пати каруцара! Тъй бе, аз мисля да там се ходи бе. Не. Ти бе. Много бързо набира. Леле, това не е. О, мамка, ти не знам да трябваш на първо це, къде? Ох! Много гуми! Помощ! Аз се обърнах тука, помощ! Ята видя. Не, ОМГ! Виждам само името, ела. Виждам тази рида. Първо как се вивам. Давай! Тя се огледалото не вижда. Дай, то някакво размацано! Ох! Оп! Ма то не се виждат коли. Обърнах се, господи, много дрифтва! Дай, не се обърнах. Давай, карай. Плашкиня такава. Давай, с дрифтове ги взимай, бе! Бъди професионал! С дрифтове и удари с... Първо ще дръфти къде ма. ОМГ! Тя да полия назад, идва и скача. Как скачаш назад? Мале! Не, аз се обърнах, нали? Пак, обърни ма. Ох, аз се обърнах! Какво стана? Ох, това е сено съм с такова, бе. С дистанционна количка. Колело от зънчо. Как поднася това? Аз с дрифт го правя, чай. Ох! Не, потъхната. Фак, взе го. Чакай, аз какво правя, бе? Мале, човек, тук има бак ти джамбаса. Къде отиде? Ох, е на пистата. От другия двор. Да. Не. Какъв този джъмп е? Огромен някакъв. Аз влязах там, къде трябва. Да, бе, да. Да, в ляво отидах. Дрифт. Така. Да. Чакай, зрънчо почна да... Радиото се чу. Какво радио, бе? Да, ти си включено радио. Не, аз са... Мале! Мале, направих го, не знам как. Направя. Айде ти чакам, тук е много бъгъл човек, аз се завъртях, изобщо си нямам на идея. Ма пак тъстъпата писта за конни състезание, бахе. Да. Нямай ниче откъде да се мине за второто ви колка. Аре, аз се чакам, давай. Пуви, бе. Ау! Ще чапуя. Аз си почупих порубата. Какво правиш, защо се разпална? Защото напред ли са минава, той ли тук се скача от дясно? Надясно се скача. На ляво бе? Да, надясно, защото аз те гледам. Аз и наляво, ма. Го направиха. Мале като някакъв думбул си оттам. Какво ти дума е? Думбул. Какво е тази дума? Думбул. Ела така бе. Бе! Думбул.
Как се чувства? О, не, трябва да съм първи. Не си. Ще щупя, стой тука. Са тия корайте знаци, аз се блъснах в него и... Да, бе, знам и. То колата се. А? Чакай, Къде чакай. да го копя? Не. Обърка пътя. Край ми, не. Иска преиграване, вижте го. Как няма да искам, това е супер нечесто, аз не знам, че знаците са против мене, бе. Пак на ти го се огъткат кашка. Знака просто те мрази явно, той ги е настроил срещу те. Чай се. Напред. Аз тук взимам всичко с дрифт, професионална игра. Да, бе, айде да им на грид да си игра, тя е супер трудно. Аз не мога да игра тази игра. Аз съм това супер това, аз не съм. Ох! Мале, той бати с коцата. Вум, арит газ. Дрифт, спейс! Зрифт. Добре. То с дрифт, зато и се пребаваш, отиваш красно. О, да, знака, бат, чай се, оп. Не, който аз на кълъч се преобръщам. Да, Не, какво ми се... по корем си обърнах кола. Покорем. Мале, за малко ще разкача там отляво, добре. Розовата кола е в действие. То розовото ми се вижда. О, как прилитам. Моята аз много леко прилетято. Я май чакай малко да ставим по-спорен, чакай малко да дойда. Чакай. Пусни по инерция, просто я седеш дола. Фли. Мале, тази кола е една скорост ли има? Аз чувам двигател как се мъчи на шите. Тръгнах. Направо. Мале, финиш е пред мене. Как... О, фак. То надясно, не. Виж, Обърнах се назад! и аз се обърнах па... Не, кой пръв ще финишира? Чакай. Кой пръв ще финишира? Аз назад на... Егва! На финала. Не, Мокуба. Мокуба ма би. Яй бе, 6000, мале, супер. То скопиш, не мога да ви разбера. Той може да ме разбера. Защото го киквах до сега. А, Аз казах, нали, че това ще бъде само за нас този клип. какви пръсци имаш? Ти си... Супер зоп. И да, хора, това ще бъде всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесал се един коментар и самолите за нашите канали. Линк към канала на Никито ще има в описанието и Боричак с нашите да си ми следващия клип. Чао! Той че ти е от тази такива.